Здравейте хора, аз съм Коко Гейминг GG и днеска ще играя Терария. Не гледайте, че от Топракос, не с хак, въпросът е, че оттам намерих най-новата версия. В кой свят да вляза в този? Да, леко умрях. Съм да видя какво съм спорна. Така, отиваме надясно. Добре, писна ми. Хора, тук може да има такъв спам. Ще зареждам телефона. Сериозно. Имам си кука. Това ще е първи епизод, макар че защото забравях да записвам веднъж. Често. Опа. Това махаме. Това свят, да знаете, можете да играете мултиплеер с мене. Искам моите събове, ако сте се абонирали за мен и искате да играете с мен, пишете ми на лично съобщение. Казвайте за мен на ваши приятели, за да стана по-известен. Плъса. Видяхте ли този чест? Защото аз го видях. Между другото си имам и домашен такос. Андроид, който и той взима на чудовищата по 2 демидж. Смятайте. Упс. Тая тръба мога да се я взема, за да не умирам толкова лесно. Сега отиваме по десопа. Бой. Не искаме бой. Don't бой. Всъщност на тези слаймове има по 2 демидж. Елате ми студе, елате ми. Смисъл. Съм много просто. Що ми ги къртя с лъка? Упс. Не. Дано да ми се записало аудиото. И кажете ми на още какви игри искате да почна поредица. Която и да кажете, ще помисля малко дали ще си изтегля. И тогава. Бой. Виго. Типа къде влизаш бе, Андроид. Той е най-верният ми приятел. Малко е тъпичък, ама какво да се прави? Ето, виж как подскача пича. Да, елати ми 4 малко искате. Говорих мутанти. Да, сега си тръбата. Като викам от Топракос си изтеглих да си взема ли чадър или не. Не, трябва ми. И добре, че той винаги ме спасява. Там нямаше нещо. Ако намеря пчела, съм готов да я убия. Не. Малично работа. Те ще се взема. Той ме се тръгва.
Всъщност не. Дойме сега трябва да отключа. Това ще оставя. Че са да се оставили тая гъба? Айде. Просто не ми трябва. Ля. Ай. Винаги убивайте червите. Не. Yes. Yes. Ще махнем театри. Те ножовки по-огнем. О! Не знам, че. Притрая се ми. Не. Те не обаче сърцето така. За тези, които не са много запознати с Терария, че призима. Тези сърца дават допълнително сърце. Давате турче. Ти какво ще ми предложиш? Динамит. Супер, понравиш. Снимам тук нещо. Ще махна това. Да се освободим нещо. Златцата не им трябва. Бомбата това. Динамита. Кода махна сега хора. Ади тия гранатки, че не ми трябват гранатките. Ще махнем на зъбите. Не се махайте на това. Тук слагаш такъв простак. Вече си имам чипузи. И вас мога да оставя. Макар че имам още две места, ама... Не. Ще вземе малко. Демич, умирам. Хора, казах ви, умирам. Тут две сърца умрях. Къде умрях? И ако че не ви взима нещата като умрете, ви взима само първите. Поне дълбоко не можех ли да стигна? Има 5 сърца или 4. За гъбки. Тях дават по сърцата и че ще го използвам. Един трети. Виждате ли колко помнят те са мега зъбки. Ще си повикам и андроида. Това много прилича на iPhone. И си iPhone. Виж смисъл. Много учен. Малко ще лети с тези неща. Хай. Я. Гадното е, че няма крила в играта. 9 минути и 13 снимам. Доста са си. Така че, кажи ми, че това е дупката. Кажи ми, че си дупката. Не си дупката. Упс. За това трябва да се предвижим. Много модерно. Ай. Не. Защо съм толкова кьорав? Една така дупка не мога да прескоча. Не. Брат, махай се.
Кажи ми, че това е дупката. Кажи ми, че е това дупката. Пълва се това да е дупката. Да, yes. Айя! Ще си взема чедърчето. Късно си го хвалих. Кажи ми, че тук е дълбоко. Кажете ми, ако искате да снимам на английски или с музика. Тук май ще трябва да се фърляме. Същата, който не взима демидж, което е яко и нещо ме шибна. И много маси ме шибат. Какво ми бие демидж? Какво ще му уби? Умрях от задушаване. Окей. До тук ще свърша клипа, после мога да си го довърша експедицията долу. Или па не. Айде. Чао.